И, скъпи, казваш, виждал си ме Фреди, ти ли в Втори път го правим, но това е друг човек и ще пее друга част. Добре. 3 и... Скъпи, казал, виждал си ме вдолу в Бразилия, питали за моето име или за фамилия. Търсил си ме на сафари или на инколито. Боже мили, не разбрали колко е отчаяно. Всички знаят всичко за мен дали. Пробвай да познаеш името ми и да си траеш как да се научи ти. Пробвай да познаеш името ми. Името ми.